Айде да видим дали ще ходим днеска. От дупката. Припаяш. Влечета. Давай. Ми, то ме влече, той има 20 квеста там. Ми. Паяци да има. Нали ги обичаш? Не, към тролите изпитвам. Не е баро до предка, мечките са. Първо. Добре, мечки, мечки. Ами еленчетата не става ли? Еленчетата става. Еми, бай, бай режи на ред, бе. Трябва да ги палиш. Отдади органа този. Какво ще палиш, бе, човек? Сериозно ли трябва да ги палиш? Нещо трябва да ги правиш. Това ще трябва само да ги режиш. Не, чай малко. Ако му фърля, докато е жив. И не, според мен не трябва само да ги режиш. Пък вече вътре се прави, който се прави. Ти какво е тогава? А, защото е за нещо. Може да и за други квести, да. Да, друг квест е за друг квест. Просто. Да, да. Ко не харесваш на идеята им да играят други сарианс? Няма лошо. Малко е дървен класа, ама... Ще го видим. Да, знаеш, че не обичам да взе на едно място като там. Играй Fire Mage. Мерси. Вига си не седя като пън. Видях ротацията на Frost Mage, мерси. Сметам да я пропусна. На Frost Mage? Да. Аз мислях, че е елементарна ми. Тук ли му слагат висулките? Ма е тука. Има заляк. Но има 20 хеликоптера. Има заляк и си. Да, мерси. Пък дори да е както го обичам, 5 копчета. Даже по-малко. Защото едно се сменя като си в едната фаза. Да. Става една магия, в другата фаза друга магия. Само за сменя копчета. Да, има забавляч, ще хвърлям гъби. Давай да паднем вътре. Направо. Има квест за тези да ги бие. Цяло. Не, не хубаво, ама... Аз скочих до на пътя са. Взема квест, ще го взема и ще го шерна. Да. Вярвам в теб. Бой. Добре, някакъв хънтър ми каса на лицето. Алианс. Окей. И? Нещо отлетя. Искаш да се сплаши ли какво? Ми явно... Е, те се разпускаха айтемите. Или има зима за много страшен. Трябва да се равнича да се береш. Да. Блъскай. Ще блъскам това. Да му дойде къла глад. Блъскай. И аз прегледай кое си да нямаш някой. Зед без изкъщи. Ти имаш някакво,
Не съм ги... Да, ти нали знаеш, мен не ма бърка плот ли е какво е. Ими да, вярвам, поне да посъдят нещо по-интересно. И взимаме го от ръцете. Ти ми го взима от ръцете, ти за дойде, аз се отблъсках вече. А, тъй искаш. Ами ако свърши тук сауронита, а? Викаш, той не се разпална вече, не е разпална. Не, всичко. Нещо пак дъвши микрофона. Я го служи как спря. Нещо не дъвча, бе. Не съм напутнал нищо, бе. А, я той... знам из... Ага. Чак, чак. Защото не съм включил. Не е включен, те, защото те ведь прилитват. На. И защото един изведнъж ще е малко заглушено. Е, сега вече не трябва да е най-вероятно. Сякаш малко по-добре. Изобщо няма сърни тук. Не. Брат, тук що раз усетих защо се казва сърнит. А, да. Да. Я сподели. Не стана интересно. Защото чефчето се казва Йо Сарон, брат. И то от Сарон. Вау. Така е. Моля се. Моля се. Сега ще да убием големи. Къде си долу дупка? Да. Големия не е много голям. Сега. Там съм от другата страна, стената просто. Молча да му открадна бъл. Добре. 20% кас бит за 2 минути. Добре. Боже. Те откакто след Burning Crusade висят. Не. Точно е след катаклизма всъщност. Са щупили такива бъфове, дед мой крадеш. Защото в Lich King имал някакви много щупени бъфове. Брат, 20% кас спин за 2 минути е доста добро. Ами не, там е имало наистина щупени бъфове. Това е просто лек бъф. И затова в катаклизма са ги направили да са по-дженерик такива. Да внимават какво бъфят, бе. Не са какво дават на годините, бе. Да внимават, ама... Какво може да се краде от годината? Такъв смисъл. Да, ама не внимават. Защото той е код може да се диспел, не мога да откраднеш, разбираш? И то не трябва да работи така това, според мен. Тъй ми в Lich King-а мога да краде всичко. Да? Или ма, давай. Обаче ти не кръсваш сега. На главата ми стък. Но пускай тайта ми като бъркане, човек. Да, скаеш за последно. Да, е тоска долу. Ако даха и дъст, ще е много хубаво между другото. А не само Cosmic Essence, ама? Е, пак ме доволя. Кой? Долу. Долу вляво. Превен да код. Да. Да скил, вен трейдер. Йо, йо. Тук аз съм на тях. Аз съм на фейс. Едва. Бой. Взехме му превръзката. Да. Отпускай квестата. Какво... Къде е то в квестата? Къде го видя?
Begins a quest. Трябваш нещо по-високо. Begins a quest. Добре. Окей. Тъпото е, че в OBS-а графата на... Това няма как да е по-различно, е. На играта, звука и твоя глас е в една и съща графа. Аз съм от играта. Ти си от играта. The game. And to play the game. Ама говори по-сълно нещо, не знам, що ставам по-тих. Знам. Пак ли? Да. Има някои неща в този сервер, които не ми го побират, не ми се побират глата, човек. Добре. Поиграли си, скриптното е доста, но елементарни работи като картата ти не работят като хората, човек. Тома бесява, често ти към. Гледам то, че си някъде на картата, ти въобще не си там. Извинеш ми сам поляваш на мини-мапа. Да, тя даже по някакъв път карта и тя се бърка, което ти ми ги дават на друго място. Тото и ми се е случвало преди на мене, ама то се случваше от някоя дон беше човек. От атласута явно го правиш, защото няма атласута. Аз съм го махнал с атласута. Той без студи не съм го отварял на един път. Ами то е малко безсмислено, човек. По-принцип. Кот падне, падне, човек. В смисъл, като казах, да, кот падне, падне. Търсиш нещо твърде специфично. Ами, твърде специфично, за какво ще ми е твърде специфично, с едно специално, че ходя трансмог да се фарми. Зато и става, да. За трансмог да ходиш да се фарми, става, защото по-бързо да се намира това. И ми дави. Се за нещо трябва да става. И разкрита тя картата, имаш карта на дънжен, също е полезно. Ей, то по принцип имаш карта на дънжен. И като нямаш, беше полезно, да. Сега е... Малко безсмислено. По принцип има и журнал в момента, което... Нали, ама ако работиш и той не работи. Не работи ли? Не. Ми не го ли виждам, това е само катаклизъм. Работи. Работи. Само катаклизъм, казва. Окей, да. Ими... Явно така не очакват да правиш други работи. Освен катаклизъм, да? Да. Заради това не може да работи някакъв елементарен фичър на играта. Разбира. Буквално е датабаза. Ими, да, бе, ама... Това нещо. То както елементарно, тъй трябва му отделят време, нали си? Да го направят. Той, че нямах място за квеста, единия и го... Сега имам се повърна. Так, тъй бе. Мисъл, този квест Begins a quest, не беше. Уху. Сейчас. Шореларон. Лотар. Хареса ми колко шлака давата, бе. Дайте нещо. Нормално е. Познай къде отивам сега. Пак ли в дупката? Естествено. Как иначе? А, не е. Без дупката. Не е в дупката. Не е в дупката. Все отива. Най-отгоре е толкова, да. После? Този долу. Get close and observe the projection on top. А, искаш да оцени да го направим и него? Да, бе, там са.
да свършим там ни глагъл и да съместим вече към... Средата. Но, към средата. А, така. А пак то там ще е мазаляка е там. Ти гледай какво става. Да се чувства. Мазаляк. Ако е дънжен, който сме правили директно да идвам. Да, бе, да. Още не дума за... С... да повтарям един и същи дънжене. Да, бе, спокойно. Ти ще знам, че... имаш проблеми с дънжене. Въпреки, че ако не. Е Violet Hold, ще го направим пък. Мога са различни има... босовите. Да. Така е, ама... Имаше един е сервер, имаше един от босовите, дете съм го виждал никога да се спална. Еми, възможно е да има такива. Какво трябва да правим? Обжектов да се... Въпросително тела, да вземем първо. А, ти цъкни айтема. Там ли учили първо? Добре, идвам. Аз трябва в селото, аз мисля, че първо селото ще правим, но добре. Окей. И цъкна ли айтема? Да, на платформата си. Да, и сега ги послушаш там и сега ще запукат най-вероятно, ще те бъглю, предполагам. Ми то нищо не се случва така. Добре, дай аз ще пак. Аз се дойдох. Окей. Ето трябваше да намерим за пукът и се комплитна. Еми, боя да знае, бе. Кол ги чака, бе. Да, бе. Не знаят кол ги чака, бе. Ще ми кастват тук магия работи. Ще сидят горе, ще ми месят магии тук на платформата. Да, ще ми спрят на главата. Не, под ножа. Сега не може да излезем, трябва да ползвам пак айтем. Не. Ползвам пак айтем. Да, да, трябва да го намеря. Добре. Тежък квест. Е, стори. Има някакво там. Да. То логиката е, че е по-скоро навързано това с другата зона. Там. Да, да има стори. Това не може само да блъскаш. Абе, може се да си блъскаш само, ама тук имаше някъде бак, като беше така много. Ивка долу, долу, долу. Почвай. С голямо умиране. Драматични за Оскар са борят. Учистите също пускаха някакви работи. Оп, чакай да му силно на този случай с магиката. Оп, мерси. И кой ти даре? Ти на 20% ти е там. Да. Пак ли 20% ти е си так? Да. С редовно си трябва сега тези. Да, то е дженерик, bullshit. Ей, не, ми, да ти кажа само тези получисти си го имат. Не е толкова дженерик. Не, аз не вярвам да получиш нещо по-интересно. Аз съм доволен и на 20% кейс, да ти кажа честно. 20% кейс, да, това ще е друго нещо. Но там вече ще седиш и ще кампиш моба.
Аз не мога съм да спа. Имаме да бием тези 6 часа. Да. Аз бе от късто на реч. Ела, да, ела, да се спа. Той са спорта на мене. Помощ, помощ би. Даже не то знам къде си. Ти си тук, ама не си. Къщата. Не, аз съм на точката. Ето тук е от него. Добре, аз съм на хупка, що не го видях това. Не гледаш достатъчно внимателно. Ето пак почна с грубия език. После аз съм бил лош към него. Какво съм ти казал толкова бе? Сигурен съм етап да става. Вишай. Ела, да, да, да. Дай да запаля пуйката. Така мали ще да. Той един е бил долу някъде. Да, ама този един е бил някъде. Не тук, ами тук в ляво, но в другото ще беше. Мапа казва друго. Мапа казва на Априлия. Да, ти учеш примерно долу. Не давай, то са долу да го видим. Там съм. Сега да е по-гост. Ще ги разсъкна. Иначе утре работа ли пак? Да. И после почивам вече. Ще има почивка. Да им скажат само за нещо ела да работи. Не, никакъв шанс. Да. Направо мислите даже за събота и неделя. Цяло на събота и неделя, който се включи телефона. Е така. Да, бе. Сленцено. Мисля да се включа малко филтраца. Малко без телефон. Това е много звучи, ама... Идваш ли? Да. Къде си там? Ми не знам, аз имам всичките ключи, бе. Не бе, батъл стандарта с квеста. То знаме. Добре, ама тук връщам то за ключовете опред това долу. И ми ще го върнеш после, чай да направим то си. Едва аз съм го забил знамето. Той ще аз да го забивам, а? Ще ми забивай. Home color, пизда ход. Това е поредния труден квест. Труден квест или дънжона? Да, е да свърш квеста. Трябва да е някоя батка така по-голяма. Е, това е маса рез. Дай се да. И бетоници ли са изпълнят? Да. И иначе... Някакъв се изстреля. Да, окей. О, някакъв бъфета видео. Опа, куди е дори?
Готов ли си? Да, ти бързо иди да вземеш ключа, да върнеш ключа и да ходиш. Battle Standard, как се казва с квест? Battle Standard, Field. Не ми дали, че е Field от квест ми. Да, факт. Да. И не дай да го правим. Не ми трябва да го върна, да го дисбанда квеста и да го взема пак. Или знаеш какво? Да, я да го ушерни. Та е го намеря кой беше. След как се казваш? Нямам просто. Might of the Horde. The Might of the Horde. Еми не мога да усвят. Че го взема пак. А ти вземи другия ела в центъра там да се вземеш от трупа му на оня. Да се вземеш люспата. На оня бос. Преди да изчезнал. Да. Защото не пак ще го убием просто. Да? Те нали ще правим на халяк. Тя е по-изчезнала вече стоите. Отстрани беше. Къде. Добре. Да, направим квестите, така и тогава ще записваме дънжон. Добре, само да взема пак The Might of the Horde. Да, окей. Okay. Да спросташ това. Остана. Идвам. Летя. Где мина е? Гледам там картата, обиколи цялото място. А, не. Бъг мяса история, не е нищо общо. Па. И те направо на флага ми скачат горе, бати гадо. Да, тихо му, че имат... няма такъв живот. Един шамар падат. Кой ще каже за възглавницата ни стикета чуплива, а? Да, беше добро. Това в спиди, знаеш колко налепи етикетите. А, така. Де има да лепи там? Спомням садите. Ти спомнял? Yes. Ай. А, иди към градо. Давай. Да, там въпросителните пак са много. Да има. Трябва да има. Само че продължават да ме блъскат с този глупавия есенс. Имам, ти казвам, стакове. Това не му харесваш на него. Ми, защото има много такъв есенс. Трябва да стоим. Да. Той да стои преди той. Преди есенса или на рандом?
Искаш ли? Три спет атак пауър на ръкавица. Прослове, че имам 3000 атак пауър 35. Искаш ли 12 крит, 12 хит на бутуши? Тук вече ма спечеля. А той вече тарикат. Прави ги на... Замързали. Не, просто имах сложи си на бутуши, викам, че ще го направя от тебе, ама дай си един скил, и... Волумец. Само че си на бутуши преди път ми сложи вече енчант. Друг? Атак пауър. Преценяваш се там ти вече. Дал съм така, ти го. Така, до Иланта реплейс атак пауър вид 12 хити на естество. Както казах, преценяваш. Да. А още бомбандираме май. Не, да, един от квестите е такъв. Ох, то си сипа пак хиляда квест. Anubilore Delana. Remember the sun well. What do you need? For the horde. Къде пусна together. Ми иска да вървим на разходка. Да, но на 8 гъсти вече. За шефа. Е, да бе, Агмар. А ти ви как, виж как се казва място? Агмар с хамар. Да, да. Виж му шолдърите, че са по-големи от него. Виж му чука, дете по-голям от мене. Да. Толкова му хлопни с нещо по главата, аз съм приключил. Ще станеш част от пътя. Асфалта. Не ми той да ти каже, той може те да го е асфалтира. За спайци и гледай. Да, може. Тома на цвят. О, край. Батката. Естествено Локтар Огар, ако ни каже, не може. Те са малко по-забавни, а такива не са толкова хипи ориентирани таурени тези. По-здраво мислещо. О, да. Оп, мина ли са квесте, или? Ха, хенде, парша е, да. Това е. Това са егати глупавите реворди, честно така. Без коментар направо за реворди. Тъй ще го кажа. Не можеш да твариш да намериш вендора, викаш на време. Да, да. Направо да отиде да ги остави във вендора. Е, сега тук почва да наразкарват едни други квесте с книга, де те върнахме. Да, чай сега какво ще правим, дай пак към дупката. Оп, ето ги. Говори ли с... Ето с култирата, дето бяхме при него. Да, ето е дали една кофа квесте. Ето за тебе ред. Добре, а отиваме ли до... А, как ще го довършим този квест, бе? С какво? Трябва да ги убим у ня, 25 бройки. Пушката, ама не трябва да е с... Това е мастера каритка, аз съм сад.
Не трябва да летим там. Не, не, то с това съм онлъж. Ага, аз. Пучката съм онлъж, той. Летящото, че ще ги биеш после с него. Добре, давай към дупката тогава. Да ти помнят инвентара също просто ти. Естествено. Ама поне измахнам квеста за пръстена вече. The focus on the beach. Ти имаш, искаш нещо от този квест? Не се струва. Не съм? Еми, много беше запален по този квест. А, запален съм, защото той те завърта както сме тръгнали. Той сега на върти, почва надясно покрай другите квестове и накрая то пръща в форма с апорт. Ага. Заради че ми харесва, защото е добър чейн квест. Не като повечето чейн квестове напред-назад. Напред-назад, то се е в една посока и се кара. А този квест май се успомням по птичките, трябва да се спуска. Дето беше бъгли. Не, ето тук. Не почваме да ги кардашим. Да, на мен ми даде алианс. А не е алианс, да. Друг вид е. Не, не е алианс. Да. Кардаши? Шанса да ги оцелиш е никак. Не бе, мерника през тях да минава и... Да, е. През всичките, ама... Ще ще аутнал. Не, просто някакви тем трябва. По-близко е лазя, ти. Да, бе, правим демидж, ама... Много му е бавна магията. Не, бе, той има същия. Тук е гангбанк на тос. Това хубаво като работят, кое си искат трябва. Да, е, това е... Кое стои се бачкат всичко такова и някакви елементарни работи, дето не съм ги виждал да не бачкат някъде, не бачкат. По време да. Птичка са ти малко откачена, да? Като напред я караш. Моята птичка или твоята е хиперактивна? Да, моята е хиперактивна, не знам твоята. Моята е уравновесена, поне аз се виждам да. Бягай напред. Моята явно нещо, като върви напред, виж какво става. Да, твоите ще ни се щупят крилата. Айде, още трима, двама. Донач повече от мен, а той да. Така ли станахме? Двама останаха. Имам шест. Те са разпална от сайто ги. Път тук е хава. Да, чай да са разпална. Ай, готово. Да педиш на така да това нещо, преди да изчезне. Сега да се разберем. Трябва да сме по-наниско, че да не се прибием като куча. А, той има лоши атаки ли? Окей. Да, ой, атака има, е. Пак рано я видях. А, има и с парашът, е културна работа. Да. Цивилизовано? Да. Клипното ще бъде. Направо. Там Blizzard се има.
И то не е само последния експанжен, който е. То там е важно да е скрипнат бък. Интересно ли съм нещо бъглил? В интересна е стинка не съм намерил един бъглил. Давай до сега, нямаш нито един бъглил. Здравствуй, Антаресия. Пил Blood Game. Да го направим него сега. То давай направо ги правим така те. Ами, аз трябва да отида до бати до пристанището за секс пи. Кош правиш така там? Ами нямам квестовете от там. Отивам на там направо и се спора. Okay. А, ла да убием един трол има така. Що ме е трол? Знаеш на отношение от контролите. Това е после ще трябва да го убием пак, ама... Така. Това са прилични гащи. Да, но моето мега ултра по-добре. Моите са дънджански, пак те са... Плошарски. Плошарски, колкото да имаш гащи. Тук е то спред тебе имаш то. Blood Gym. И после трябва имаш отстрани още три. Да, тук има между ториер някакъв хрен, спомнеш май. Напълни го. Пъско се пълни само с пича. Не знам. Deranged Villager. Deranged Villager, правда. Не, не е претес. Вече един деренч бих дарал. Та да не умреш само. Умря. Уби го стъпата бомба го критна. Ей, тук е майс. Не ти го изпи, аз няма да мога. Интересно. Да, ле? Да, да. Да. Не. Мат следващия за тебе. Екарива, колко срещи. Не е тук. Не е там, Екарива, не е там до моста. Давай следващата. Марит. Съберем кученца. Нали си им пием?
ученца. Дай чека са пръснати. Вземай да не го застрелям, ще е хубаво. Та таргетинга понякога е невероятен. Пак ми се изгуби от карта. Съберем ключенце, бе. Да, не с много напред алтери. А, въобще не те гледам даже къде си. Те ли става? А, викам ключенцата ми, викам ключенцата да събера. Че не е тук не ми време. Паднаха ми бутуши с критикал за тебе. Критикал. Да. Синя. Това може да се стъкива. И ми избеше дал от реар. Не, ще ти ги дам и те стък. Да, те... А, ти си някакъв много надолу, тук има... Кучен се, брат. Но той така има. Директно, пек. Сам маса процес. И не. Просто не просто чупиш. Може да 4%, да 4%, 4%. Гигантора имам да убям аз. Там от има сега. Да, там от има. Свърши ли други така? Да. Дай, към батката. Който беше на времето даже опасен. Стилно казано. Не, беше опасен аз. Ами я да ги правих соусе, ама то аз грех баглети косове. Какво с хантера и аз ги правих соло. Още по-баглив. Не колко паладина, ама не, баглив. Не, аз не го играх най-бъгливите билдове, то най-бъглив беше май на Блод. Всички бяха бъгливи, ама Блода беше пак най... Да, беше малко така. Да. Прекалено. Но то сега просто бе смях. Да, да ти допреснеш това. Да ме дърча си. Давайте си. Да, чакай, ще записвам дънджена. Много... не знам. Но то с експанжен май дитайте. Бозъв. Дитнайта на то с експанжен май бозъв. Им те нали ги променяха кое какво е Blood просто и... Да, това е Blood Tank. Да. Да.
Което, по принцип е голям простащина. Мисъл... Ма, няма значение. Малко е безсмислено обаче. Увеличават пуловата айтеми. Пулова от самите айтеми го увеличават като цяло. От към уепани. Окей, че тези гащи са същи като моите. Не, моите са по-хуи даже. Вау. Не мога да повярвам. Буц. Не трябва да има уепани за Frost Dead Knight-ата преди нямаш. Да. Ето нямаш обаче Frost Dead Knight-та, трябваше да е танк. Приятно. И носиш ли танкерски уепани? Как трябваш? Само че гениалните гениалния Blizzard, всички танкерски уефани са някакви под 1.8 спид, някакви 1.5, 1.6, някакви такива спидове. И... Бързо, да. Да, а пак на теб трябва е пандемич. И е простотия. Голяма простотия беше ти нещо. Но... Да. Все пак идваш? Чиста инвентара, брат. А, добре, ще пасвам до NPC-тата. И от всичките NPC-та. Blood of... нещо. Логухн. Не, тъпърка, ти ще ги нося. На повече кърки в моите. Как се оценява един айтъм колко крита? Идвам. Blood of нещо се. Ага, да. Идвам. И после нагоре ли поемаме? Като цел. Чакай. Дай малко. Добре. Само въпрос, колко малко? Да си видя бутсто. Пак нещо. Добре. Значи имам време да погледна това. Да, да погледна цветята. Чувай. И края си поръчваш много. Най-вероятно, тъй ще трябва. Еми. Готов съм аз. Готов съм с 15 години 20. Добре. Защо 20-70-ките от външната страна имат по-къси контакти? За какъв слот е това? Как така от вътрешната страна имат по-късно контакт? Значи, от външната страна на видеокарта, която гледа навънка, която гледа извън мадърборда, нали едната я вкарваш вътре, от друга страна, за какво са тези спинове там, тези пътеки? Им те са...
Как, за какво съм? Те са към линиите. 16 по линиите. И от двете страни стрелят. Добре, за какво сте от другата страна? И те пак отиват в чипа, е. Ама там нищо не се вкарва в никакъв слот. Той слот от двете страни. Има пинове. Да. За какво са ти спинове? Линиите на... Това е. 16 по 8 по... Там са. Ага. И от друга страна има. От двете страни, да, да. Плюс той захранването също е там. А ето захранването е малките пинове отпред. По принцип. Да, нали има там разделение с... На... Пиновите там отпред да са захранването. Идваш ли, защото сървъра ще го рестартира след 25 минути? Идвам, демек, тогава прекратяваме. Ими, той искаш, не искаш. Добре, къде си в момента, че? Не те виждам, изобщо. Подминал. Да, защото то квеста е, че върху него и. Ими, давай. Добре, да рекам, че давай, давай. Приви го като кучето, което е. Та, таргета ти казвам. Таргет на всичко е. Но и сега трябва да се намазим. На мъжица. Така хубаво с кръв. Дай да отим да го върнем ти. Да не се занимаваме повече след простаци. Да не вземем да сгъне нещо. Таланти, които трябва да взимам сега, са невероятни. 1% крит, 1% хейст, някакви такива. Еч, пак е нещо. Трябва да взимам с принцелера на Дуса най-накрая, че много чело им почва да прави. Или най-накрая да мина на Линукс. Да се чупя главата малко. Ами ти друго няма да свършиш. О, отключиха ни са някакви квестове, ама ако искаш после ще ги правим. Е, дай ги вземем поне. Аз нямам място. Пак ли е, че какво държиш ти толкова се? Ми някакви умрели квестове от това време. Много мейдж квестове ли имаш? Защо ги държиш? Какъв е този квест, дето трябва двамата да го правим, бе. О, боже. Ела. Добре, чакай, да взема кое си иска. На смъртей са. Какво да? Ои. Ела, така ела. До ето с... А, то е Брейзъра, да. На смъртей са. Аз съм на смъртка. О, да. Да, така. Ои. Ще гледаме околности. Да, добре, видях, че има квест тук под водата. Добре. И? Не летим си още. Има време. Аудиото изчезна. Появи се. We'll get to the bottom of this и... Къде отиваме в момента? Околността разглеждаме. Ако махнеш бъфа горе, какво ще стане? Ще трябва да почваш на ново квест. Или може би ще свърши по-бързо квест. Няма да го рискувам. Да, по-хубаво чак.
те баш са имали голям град тук на протест, обаче гледай какво станало. Еми... Така... Така ста. We have much to discuss. Добре, и какво? Какво дискъсваме? Окей. Еми, той става, като взимаш бели прахчета. Той беше даже синкъл. Синкъл. Беше Edition. Ти беше... Limited Edition. Breaking Bad, ако се гледал там... Праеха си на син мед. Той беше най-яки. Добре, сега път правим. Не, не е така водата на някакви. Дай да ги е. Аз чем за оня капан, дед беш някъде. Какво се вива? Капан, дед беш някъде. Не ми се прочи, те всички са някъде. Не, не, аз не говоря за оня деда квест. И не, той е така някъде долу. Уш. Намерло? Не. Ай, къде? Ай, от кака мене? I need to get closer. Някакъв чупен капан. Чупен капан, ама докато не намерим се си човек. Давай на рядко са. На рядко са, аз намерих два. И аз съм с двата изо. Им то нормално да са на рядко. Това файда да са един върху друг. Не ми да си миниш квеста. Пък. Нагъл. Поне имаш айтем за дишане под водата, което... Поне аз ще е много по-тежко. Арсен, толкова останал Коби от... Outland за дишане под вода, че може да стане лошо. Да, така. Добре, но тук явно няма. Не, те и тук не са избиват. Вися, колбата е за 10 минути. Явно се очаква за 10 минути. Да ги намерим. 10 минути ще събирам капани под водата, брат. Ничко. Успокояващо е. Преди малко летяхме на някакви там пуйки, прилипоподобни. Не ви сега, преди подобни... малко бяхме на субстанция, сега трябва да
я изкараме от себе си. Като се нагълтаме с солена вода. Ти, аз май ги събрах. Той пак бързо. Не се наслаждаваш на морското дъно. Не, толкова богата, просто страхотна. После като тирим в водната територия, катаклизма. Там ще се насладиш. Помниш ли? Да, е тук работи, брат. Ими, ето. С моята жилетка не знам кога ще сменя. То не се крафтнеш. Тята, с която носа в момента, дава 80 интелект и 53 крит. Ясно, значи катаклизма ще смениш. Да. Шалашка. Орен Фуру. Е, така бъде се дава тук пост. Кът на ето, дед връстваш кое си види. Тебе, че е тук. Колко че има. Да, бе, това от репутация май са какво си видиш, кой беше. Да. Да. Екзалът е типична бъдица. Която не се заслужава парите, по-принципно. Здравности. Айде пак на танко искате къде. А, голямата риба. Или рака, блебешко беше. Рак. Боя? Точно, имам... такова на бека енчант, който ми дава на прок 300 спел пауър. То не проква? Проква. То вече много норед към тест. Тъй, че няма да е много трудно да... Квествите ми се струва. А, фишинг хук, той беше до града, бе. Май. Летор, тук е много харата, околко. Лайт, тук е тук. Гвар. Ето тук. Ето тук трябва да я пуснем. А, да, на куката. Закачай. О, нямам квест айтем, така ли? Да пак. Тук на разбит. Да, да. Инвентара ми го дава от страни на квест. Ой, кърил.
I can't attack that target. I don't have a target. Оле, мале. Най-трудният квест. Да, поредната голяма риба. И познай за за утре, за Никол ден. Риба. Риба. Къде е измислял? Та е толкова тук. Има един елдар, нещо се учам там. Да, там. И после може да отидем до селото, върнем квестите, защото... Ами ако има време, ще има. 9 минути. 9-9. Нека да не го видиш камъка. Дай да го правим този квес. Бой. Бой. Не боя. Ще ти избяга? Това само е. Ето ми се забавлява някъде. Имаш повече батки на купе. Отстрани покрай къщата има боя батки. Добре, не давай. Има тук няма, но тук къща въобще няма никой. Тук няма никой. Не, там в другия къща. Даже не са същи. Да, бе, ама пак че ти ги преза квеста. Как толкова ли нищо не си дава с квест от тя? Какво? Тъпи ли айтем чак толкова с no, тъпи айтем? Много, човек, просто потрясаваш. Мама кивка се серат на задника като бумбрат. I'm out of range. That's still recharging. Значи... Това депресирам вече, то трябва по-малко.
Така колко ще наразкарват те с маймуните дебели? Възможно. Айде пак надолу. За екстремно прости айте ми, между другото. Значи, то ще я се очудя, ако беше различно. Направя нещо преди да е да се ресетна сървъра въобщето. Малко гличва. И? Говорим нещо. Glyph of Justice. Това е Glyph of Justice. Glyph of Justice. Брат, приключваме ли за нещо цяло? Еми, да, е така в селото. Изпълни ли са квест? Не, аз съм офлайн. Так, тъй бе. Mm. Еми, добре, аз имам селото да го върна и приключвам. Добре, добре. Ми, аз как може дигна левел? Справната на сънищата. Еми, хубаво. Добре. Айде, утре се чуем пак. Добре. Утре се надявам, ще се прибера малко по-нормално време. Оптимизмът ми харесва, ама съмнявам се. Лека. Айде, лека. I will.